вдъхновяващ, целеустремен, постигаш целите си. Нетърпелив, предприемчив, работлив. На ескимос много лесно му продам хладилник, ще отидеш, ще му кажа, че това е съндък за зайчета, че вътре са на топло, че имат достъп на свеж въздух, че има разни цакалки да им нагласиш, нали, да ги наблюдаваш по интернет и да видиш какво се случва вътре и че живеят по-дълго, когато са на топло. Еми там предполагам, че е доста студено, да, малко ще му трябва нещо, където да пази храната на една и съща температура. И да може да се настроим. Вярвам в това, че човек, когато наистина преследва целите си, наистина вложи цялата си енергия, цялото си старание, цялата си активност върху нещо, върху някаква идея, върху някаква концепция, върху някаква задача, той рано или късно ще успее. Не успеят само те, които не са достатъчно мотивирани и вдъхновени. Вярвам в... предимно в фактите, но също така вярвам в нещо по-висше, което ме е религия вече.